Екипата на конзола Битола за пръв път гостуваше в Щип и се представи военно мощта светло и силно издание против домашния тим Кардашлък. Отигра мощно и агресивно, колективно и ефикасно и във първият дел на средбата се стекна с високо водство от 5-0. Играчите на Кардашлък не може никако да се стане да има повече шанси за гол, но реагира бързоплето и бие я непрецизно. Във второто полувреме постигна един мощен атрактивен гол, с кой само го облажия поразът. Тимът на Стив отигра релаксирано и съпеса се врати от пробище, додека пък тимът на Малаек сопки на бот в Свети Николе. Еве ги резултатите от това второлигашко коло. Клими Форца 5-5. Овчепале Мал Аякс 2-2. Велеща СЕ Университет 8-1. Кардашлък Конзул 1-7. Црешево Топче Стиво 6-10. А на превор от проект Йосифово Кеги Моби ке се одигра вечерва.